Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в The Secret of Pineview Forest Machine. Игричката е абсолютно безплатна, демо може да се нарече, или по-скоро може да се нарече нещо предварително преди Pineview Drive Rising Storm, както пише тук отдолу. В общи линии това е Pineview Drive 2, която мисля, че аз поне чакам със сигурност, надявам се, че вие да очаквате. Защото разработчиците, всъщност един от разработчиците, Андре Бюргер, мисля така, ето го, Андре Бюргер, поддържам връзка с него и поради една или друга причина се запознахме в интернет и така нататък, така че е много фън и много се радвам, че са пуснали още нещо. Аз не го бях видял, всъщност те май не са го пуснали много скоро, но не го бях видял. The Secret of Pineview Forest. Няма какво повече да ви говоря. Чакаме всички Pineview Drive, ако поради една или друга причина не сте изгледали Pineview Drive или Obscuritas всъщност, тъй като поредицата на Obscuritas е на същия разработчик. Try to disclose the secret of Pineview Forest. Good luck. Така, трябва да разберем тайната на Pineview Forest Machine. Тук обаче май не мога да мина. Някакъв ток. Какво трябва да значи това? Ние сме катастрофирали. Фенерионе! Ние сме катастрофирали тук като яре и трябва да отидем към гората, предполагам. Няма какво друго да стане. Та, много съм фен на, аз на тези разработчици. Те са двама фактически. Немци са. И съм изключително... Значи единството, от което не бях доволен, беше пипането на Крави 2016. Но... Но то беше като че ли някакъв трол. Така, и сега тук нямаме никаква представа какво ни очаква. Освен че чувам някакви други стъпки, освен моите. А в общи линии... Защо някакви елени ме нападат? В общи линии нямам никаква идея какво мога да очакваме. Единственото, което знам, е че горе-долу демото е дълго. В смисъл, демото ще отнеме най-вероятно един епизод. Един епизод време, така че... Там е някаква къща. Така че нека да се насладим на лудниците. Вижте, тук има някаква... Кво става? Кой стреля? Дали стрелят от къщата? Има логика да стрелят от къщата, все пак. Не очаквам да има някъде другаде хора. Може би трябва да минем зад къщата? Не знам. Сега ще разберем. Тия разработчици, между другото, обикновено акцентират над нещата с някакви животни. Кво става? Ама откъде ме стрелят? Аз не виждам никой от къщата. Как се отваря някаква врата? А! Някакъв човек излиза, бе! Да ходим ли да видим какво става в къщата? То си тръгна. А не може и някой да го преследим, между другото. Вижте го. Отива някъде. Аз мога ли да влезе и да ми изям боба? На баба му Елена, дето е направила Боб. Я? А той на къде отива натам? Значи, трябва да отидем натам според мен, след като излезем от тук. Ако излезем от тук. Защото не е ясно какво ще стане вътре. Влизаме ли? Има някаква муха на екрана ми. И на ваше. Добре, какво става тук? Оооо, добрите стари клечки хибрид. Клечките хибрид. Мале тази сянка как ме стресна. Какво правим? То няма нищо тук, а? Всъщност, само на медиум не искам да са графиките. Само така. Искам всичко да е много вцепено. Видях си сянката, че е някаква... това е друга готина сянка. Че е някаква пикселизирана. Ти има на го... Нагоре. Какво става? Добре.
Що нямам фенер, бе? Свърши ми фенера, бе. Той се презарежда и еднакво супер силно става. Адското. Добрите стари ключове. Добре, защо ми имаме ключ, значи трябва да отключим нещо с него. Как мисля? Какво е това? Какво е това нещо? Това новата мода ли е? Да си закачаме някакви пръчки на тавана. Веднага го пра. Веднага го пра. Веднага си слагам пръчка на тавана в нас. Добре, имаме някакъв ключ. Искате ли да тръгнем натам, на къде тръгна тоя? Малко ме притеснява, защото все пак той беше всякаква пушка. Но му откраднахме ключа. А то ключ за къде е? По-спокойно само. Той тръгна някъде насам. Трябва да внимаваме обаче, защото все пак той имаше пушка то. Не съм сигурен с какво настроение. Мога да не му е харесал боба на баба ти Елена и да е превъртял. И да търси. Да излезе в гората през нощта да търси. Елени. Сега какво говоря машини? Но това такива глупости като говоря обикновено се случва когато съм напрегнат. А в тая гора, да ви кажа честно, нещата ми изглеждат напрегнати. Въпреки че не сме видяли нищо, въпреки че някакъв психопат с някакъв фенер излезна от някаква къща, аз му откраднах гигантския ключ от спалнята. Нищо друго не се случва тук, освен... имаме някаква ограда тук. Това някаква грамотевица ли ще беше? Визели ли си дъждобрана? Аз си нас чедърчето. Чедърчето се носа в задния джоб. Тук само не ми е ясно, тук ама е края на картата, за съжаление. И май ще трябва да се върнем. Само няма да се връщам, брат, защото имам ключ. Easy game, easy life machine. Отиваме при... купата с сено. Балът. Не също не е балът, тук е куп. Трябва да я направят на бала. Как те? Не се опитам да философствам, защото не съм... Не съм в час с тези неща, мое малко. Тук има някаква много странно, тук нещо много странно и за... Там има някаква лампа, брат. Там има същата лампа, между другото, каквато май имаше и тук. Верно, отивам на там. Много интересно е. По-спокойно, по-спокойно. А мен между другото... Защо толкова голям тоя камък? Тук има нещо. Тук работа не му е чиста на тоя камък. Какви сте гигантски камъни, бе, брат? Какво правим? Какво правим с тия камъни? Не е ясно. Чудо се са? От тази страна да вървим или от това? Или по средата да вървим? Аз дори не знам къде отиваме. Но чувам господин Бухлю. И им чувство, че ще има и друг животни. Аре, няма ли ми се пречаржа фенера? Плиз, фенер, плиз. Може би нещо трябва да направим. Добре, имаме клечки. Това означава ли, че трябва да влезнем някъде? За да ги използваме тия клечки? Или те бяха сложени чисто и просто да ги използваме за там в къщата. Много се притеснявам. Тук са някакви много големи пространствата. И се притеснявам нещо да ни спуснем така. Помежду другото. Тук се движиме до някаква планина, нали? Дет се вика поне от тази страна. Ако стигнем до някакъв край, мога... Какво е това, бе? Или това пак е някакъв камък. Ако стигнем до някакъв край, просто ще минем по другата дължина. Това дърво не ви ли излежа малко сега? Като ги гледам тия прави дърва и се сещам за The Forest и почваме да цепиме. Да цепиме дръва. А! Тук се оформя, между другото тук долу... А, не.
Това е Елена Гошо, бе. Глупости. Акулата е Гошо от Рафт. Това е Елена Милко. Милко, какво става, брат? Не. Това ми се стори като нещо. Така, що стана толкова тъмно изведнъж? Или просто в... добре, всичко е. Или просто фенера ми е някакъв много калпав. Майко, фенера е някакъв супер сцепен стана. Тук нещата ескалираха скандално, бе. Ами им чувствам, че някакво течение става тук. Също ми става много студено. Или просто съм се напрегнал като яре. Я да видим какво става тук. Тук стана много интересно, аз съм. Си мислиш, че нещата ще са много по-кротки. Имаме и гарги. Като ти е в къщата. Това нещо прави, а? Не мога да изкачим. Моля, влезнем някъде. Какво става? О! Тук защо има нещо, което прилича на катинар, ма само катинар не е. О, това е това на ковалнята, където е само по филмите съм е гледал. Насякъде, да не би тия да го пазят от нещо. Всеки случай нито една врата, или поне от моите наблюдения, нито... О, тук има някаква задна. Нищо не се отваря. Взех някаква брадва. А тук има някаква бензиностанция. За лев и 57 е бензина. Зареждам. Чакайте, само един момент. Да се редиме тук. Защото съм с къркомобила. Добре, чакайте се. Аз взех тази брадва. Ама тя за какво ми е тази брадва? И тия въжета така висат. Тук се едно... Не знам и аз. Тук пробвахме. Да не изпусна нещо само. Тук става ли нещо? Не. Мале, машини, но нещо много се напрегнах. Много готино. Много обичам страшните игрички. Когато има такъв адреналин... Тук влизам. Фенера се презарежда. Чакайте се. Нещо ми задуха тук. Не знам какво стана. Вижте го фенера, какъв е шефски. Може би тук е в кенефа? Или това не е кенеф? Що ми има такова? За печка отгоре. Що ми е комин? Едва ли е кенеф? Все пак поне за сега не съм чувал за външни кенефи с комини. Добре, тръгвам си от тук. Знаем го мястото. Знаеме, че тук има някаква лудница. Ако нещо ни липсва в някакъв момент, ще се върнем да го търсим тук. Нека да продължим да разглеждаме, защото аз ви казах, че ще в рамките на един епизод, ма аз като гледам с какви тук посоки се предслучват нещата, в смисъл, че всичко е някакво много голямо, много обширно. Аз не знам какво правим. Но имам брадва, мога да си вика да тук да... То е Лен. Мога да нацепиме малко дръва и да превърнеме в The Forest направо да станат нещата, да опънеме един палатков лагер. Един елен тук ще пекна и се оправя някакси, няма проблеми. Ако мога и някаква салатка да си нарежем, би било страхотно. Ама за сега не съм видял някакви домати и краставички, ама не се знае дали няма да попаднем на нещо. Вижте бе, тия и по дърветата са закачени. Тук има нещо, машини, има нещо. Има някаква схема с тия работи. Това грамотевици ли бях? За момент ми се стори за като... Какво става, бе? Кон, бе! Кон! Конче! Вижте го машинката. Пичага, моля да дойда при тебе да те погаля за ухото. Или пипането на крави 2016 ми беше достатъчно. Накъде трябва ти, бе?
Ние не мога... Не мога да клекне, е. Много забъркан, много забъркан. И нещо ми крухти от време на време, ама те тия звуци са нека си разбираеми за... за тия разработчици. Бе, чуш някой ходи до мене, бе! Брат! Само няма ходиш до мене, окей? Нали знаете, че когато... Когато страха го няма, ако очаквате, вие почвате сами да си въобразявате някакви работи. Тук е страшно широко, аз... Аз просто не знам къде отиваме и какво правим. Но идеята е... Добре, дайте се придържаме към, към оня край. Че тук сега реших да мина малко в този край и не знам какво става тук. Тук пак има някакъв гигантския камък 2017. Тия гарги дали не трябва да ни подсказват нещо? В смисъл, дали не... А, там има лампа, брат. Там има лампа, брат. Идвам. Тук още някаква къщичка има. С някакви статуи. Омага. Всичко наред ли е? Сега тук има господин статуя. Или по-скоро госпожа статуя. Гарките. О, и тук. И тук има такива. Добре, влизаме. Само няма да влизаме. А! Замислите ли се, че ние май сме момиче? Всъщност в тази игра май винаги сме момиче. Тоест в игрите на тия разработчици. Тия двамата. Андре Бюргер е единия, но другия не мога да запомня. Добре, какво правим с тази? Какво правим с тази къща? Продължаваме експедицията? Някъде ли? Много се обърках тук. Защо има тази къща на средата на нищо и нищо не мога да правим с нея? Сигурно ли е, че нищо не мога да правим с нея? Или аз съм изпуснал пак нещо? Винаги го имам момента на съмнението. Това много ми харесва при... Всъщност не само при тия, и при други разработчици. Идеята е, нали, че... Показват ти нещо и ти си мислиш, брат, сега тук има нещо, но всъщност няма нищо и ти си постоянно в някакъв шок. Сега, аз направих ли както трябва? Взех ли нещата? Не взех ли? Намерих ли? Не намерих ли? Фенера ми изгасна ли? Какво стана? А, той се зарежда. Браво, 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 браво. И сега тук кръстосвам. То леко, леко така ми диша в ухото. И го усещам, че има някакво напрежение. Или, или тая всъщност. И усещам, че има някакво напрежение. Но силно се надявам да ни изкочи някакъв изверг тук и да получи инфаркт. Какво е това? Чакайте, чакайте, чакайте. Тук нещо свети също. Не, мое. Каква е тази врата тук в... О, тук нещата са много съмнителни машини. Каква е тази врата в... Каманяк? А ние перфектно се движим. Само тук няма да влезна обаче. Тоест ние сме взели брадвата. Това означава ли, че всичко е по план? Тоест всичко сме направили окей. Може би. Има някой там на края, нали? Естествено, че има някой. Естествено, че има някой там на края. Само няма пускаш такива звуци, брат. Нищо не виждам. Не, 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 не. Не искам да ми се залепва някой за фейса, окей? Това е тука, бе? Не съм... Пускай лампите веднага, какво става тука? Ние сме в нашото любимо имение, бе. Като ги чуя тия врати... Нищо не виждам, брат. Нищо. Лампите не работят. А! Ключ има тук в това.
Чакайте само малко да... Нека да последим малко, така мисля, че фенера ще се речаржа сам. Вие не го виждате, всъщност той е зад камерата. Ау, известно, но интересно. Това нещо. Само дед фенера не се чарджва. А това може и да е нарочно. Това може и да е така да трябва да е. Което не е добре. Са. Имам ключ. Дали отключат тия врати? Ооо! Какво става тука? Кой е това? Какво става тука? Някаква жена свираше там на пиано и това... Това дали беше то от къщата или не беше то от къщата? A small free prequel to our upcoming game. Между другото, ще сложа кикстартера на Pineview Drive отдолу в описанието на видеото. Ако някой от вас има желание да съпорте проекта, да го направи, чакам аз новия Pineview Drive с огромно удоволствие. Rising Storm. Силно се надявам да бъде мега найс. Big ups към Андре Бюргер и компания, всъщност не е само един от другия човек, т.е. не са само двама разработчиците. Но аз, както казах, сам, малко се правя интересен такъв, но ще имам щастието да имам връзка с Андре Бюргер, което е супер фан. Машини, това беше. Това беше това демо. Наистина малко така ни подготвя за Pineview Drive 2. Силно се надявам скоро хората да успеят да си завършат проекта и кикстарта, нали, за да завършат своя проект. За мен, както винаги, беше огромно удоволствие малко да се забъркам в атмосферата на Pineview Drive. Беше интересно. Мисля, че ни върза много и много лесно го минахме, често казано. Според мен из тия гори можеше да се разкарваме доста по-дълго време. Но както и да е, ако ви е харесало вас това видео, не забравяйте да цъкнете лайк, разбира се, дизлайк, ако не ви е харесало. И абонирайте се. Абонирайте се към моя YouTube канал за още много клипове, машини. Това беше всичко от мен. Чао, чао.